в едно интересно семейство. Татко ми е композитор и етномузиколог, майка ми е етномузиколог и диригент. И винаги, въпреки че съм започнала с класическа музика обучението си, винаги като първо ниво в мен е стояла българската етномузика. И първите ми спомени, още като съвсем малка, най-първите ми спомени са как си играех под рояла, докато татко ми композираше, което беше най-интересната част от живота, защото аз го чаках той да се върне и да почне да композира и аз да си играя нещо отдолу. След това следващите ми спомени са свързани с детския хор, който майка ми водеше и в който аз мисля, че пеех на 2-годишна възраст. Горе-долу почнах да пея. Това бяха първите ми музикални изяви. На сцена съм излизала да пея в хора, като съвсем мъничка и ме държаха какичките за ръчичка. И това са ми всъщност най-първият ми спомен за една песен Йо и Граоро на татко ми, която стана практически и първата песен в нашия албум, която аз сънувах. Която ние кръстихме Оро се вие, но тя е практически продължение и абсолютно различна интерпретация на това, което съм пяла като дете в този хор, което беше най-впечатляващото нещо. То е една ритмична формула като мантра, която се играе на Спасов ден, в деня, в който хората вярват, че мъртвите излизат от гробовете и обикалят местата, които са посещавали по време на целия си живот. И тая толкова силна мантра, такава ритмична формула, се е набила до такава степен в съзнанието ми, че цял живот това съществуваше, може би, като един лайт мотив. По някакъв начин. И като класически музикант винаги ми е липсвала тая изключителна, как да кажа, точно тая мантричност, която притежава българския фолклор. След това заминах да уча в Германия, във Франция. И разбрах, че за мен е било страшно силно това, което имаме ние като дух в България. Един такъв много силен дух на едни ритмични формули, точно, който всъщност прави човека доста силен. Нещо, което те го нямат там. Те нямат такова светоусещане. Защо са се родили тези неравноделни размери в България? Поради духа. Духа е по-различен. И това нещо в комбинация с класическата музика, аз учих при един от най-големите флейтисти в света, Патрик Галуа в Париж, който ми създаде един нов свят. Един абсолютно различен естетически и емоционален свят. Той е изумителен музикант. Това нещо в съчетание с българското, което носех в себе си и цялата тая подготовка, която имам покрай родителите си, това ми е създало вече едно по-различно светоусещане, което не е нито френското, нито българското, нито немското, защото и там съм учила не чак толкова дълго. И създава един вече трети свят. И аз исках много да направя нещо, което да е по-различно, защото емоционално и естетически човек вече става нещо различно. Просто има вече някаква естетика, която нося от Франция и която пък не е и българската. И това в комбинация като симбиоза прави един друг артист, един друг творец, един друг човек, ако щеш. Като естетика и в живота. Аз страшно обичам модата, например, което е много нормално за човек толкова години изкарал в Париж, 15 години в Париж. И така. Нещото, което най-много ме вдъхновява и очарова в живота, това е да създадеш един нов свят. Естетически и емоционален, който да е силен свят, който да не е просто нещо така покрай ушите и очите на хората да минава, а нещо, което да ги приковава, да си кажат това е. И това нещо българската народна музика и изобщо българския дух го носи. А съответно пък французите са невероятни колористи и те пипат детайла по един начин, по който никой друг не го пипа. И това нещо в съчетание, мисля, че дава по-различен резултат.
една емоционалност и естетика и начин на работа и поглед, който вече е съчетан. Плюс това, нещото, което страшно ме вдъхновява, това е и природата. Всеки ден излизам на разходка в парка, тук в България. И гледам природата и всеки ден тя ми дава като звук и като, дори като ритъм. Слушах едни катерички как трошат орехи. И това веднага създаде в мен една ритмична формула, която я сложих в една от песните. Красотата, изобщо модата, понеже винаги ме е страшно вълнувало от най-ранни детски години. Майка ми каза, че съм била много суетна, откакто се помня. Откакто съм проходила в общи линии, съм много суетна. И винаги тези чорапки не пасват на фибичката и са ставали големи трагедии, като съм била малка. Винаги съм търсила, то е много комично, едно толкова малко дете, да е толкова суетно. Майка ми беше голям почитател на великите художници и ме занимаваше още от много малка. Имах книги, шедьоври на световната живопис, с които тя ни възпитаваше, мене и сестра ми. И аз по цял ден стоях и исках да съм ту тая принцеса, ту дамата с Хермелина. Заставах, трябваше ми прическа като дамата с Хермелина. В общи линии по този знаменател мина най-ранното ми детство. След това почна да ми харесва по-съвременно изкуство също. И след това модата, която принципно всичко, което е хубаво. Ужасно ми харесва на Деси модата, например. И съм се запознала с нея преди година и нещо. Абсолютно случайно видях по интернет разни нейни неща. И в Париж. И изобщо тя е изключителен дизайнер. И ето, например, нейният стил страшно ми харесва. И има в нейния стил изключително силен почерк, в който има някаква дълбочина. Съответно, при нея има и графичност, страшно интересни кройки, има една архитектурност в кройките и същевременно има и нещо много женствено, по един обаче много особен начин. И тя ги прави като произведение на изкуството, като художник. Като скулптор, ако щеш. Една красива дреха, можеш да си я представиш беше облечена дори на сцената и как би прозвучала като музикално произведение. С ритъма, с цвета, просто като една жива материя. Страшно много неща ме вдъхновяват за творенето. Неща, които на пръв поглед може нищо да не значат. Някакво шумоли нещо, чух запис от стан, как тъче една жена преди 3 дни от едни много стари архивни записи на татко ми от Велинградско. Чух стана и мислех, че с перкусии някакви и се приближих и гледам жената тъче към това е следващото произведение, просто ще започне с това. Всяка стъпка може да ме вдъхнови, определен глас. Хората, които са в нашия проект, всеки един участник с своето собствено аз, с репертуара си, с характера си, ако щеш, той ме вдъхновява. Майка ми е голям извор на вдъхновение, татко ми е вдъхновение и природата. Абсолютно всяко нещо. Не знам дори как да го обясня. Просто си ходя някой път и нещо почва да функционира в тебе, само защото си видял нещо или си чул нещо. Мисля, че всеки носи нещо творческо в себе си и може би не на всеки обстановката, в която е израсъл и в която живее, му го дава. Много хора са абсолютно съсипани поради това, че не вижда нищо интересно, а интересните неща са навсякъде. Но хората са съсипани в България, съсипани са и по света като цяло. Само като погледнеш небето и звездите и когато си помислиш за Вселената и че ти си част от толкова невероятно нещо, наречено Вселена, живот, какво правим тук, защо сме се родили, къде ще отидем, когато няма да сме тук. Всичките тия поверия, които са, нали, тези старогръцки легенди, на всичките народи, легендите и митовете, те са се появили поради това, че хората са наблюдавали околния свят и те като част от него и той като част от тях.
И всъщност това ги е карало да си измисля страшно много неща и да виждат света по определен начин. Мисля, че всеки човек има зрънце, което да вижда това. Но когато аз бях малка, татко ми измисляше приказки специално направени за мене. Той ги измисляше в момента. Аз поръчвах темата, а той я развиваше. Това ме накара след това аз да почна да разказвам приказки на сестра ми, които ги измислях специално заради нея, за да спре да плаче, да я разсмея. Татко ми пък композираше и аз разбрах, че творчеството е нещо много лесно. Вихрушка, такава планинска вихрушка, която пее пентатонично. И тая вихрушка се оказа, че е в абсолютно същата дори тоналност, както една от нашите песни. Ние просто ги съчетахме. Такива природни картини се опитваме да създадеме, където човек, когато слуша, да се почувства все едно, че действително там на място. В самата планина или водопад, река. Ние ползваме и такива ефекти всъщност доста много в нашия проект, както стъпки, да си го представиш. Както в миналото практически има хороводни песни, където пеят момичетата и си съпровождат със собствен ритъм, дори много често не в абсолютно същия размер, което е точно тия похвати ги ползваме в нашия проект. Практически пресъздаваме до някъде една природна картина. Посланието ми към хората изобщо е принципно да не се отчаиват и винаги да се опитат да видят нещо красиво около себе си и нещо, което може да ги направят щастливи, когато го правят. Тоест да си намерят нещо, което да ги прави щастливи. Защото е много лесно да се отдадеш на сивотата, на ежедневието. Много хора не са щастливи с професията си, много хора са зле платени и това абсолютно всеки е минал през какви ли не периоди. Аз съм минала през периоди, когато съм учила, имало време, в което нямаш какво да ядеш. Действително, ти си студент и нямаш пари за абсолютно нищо. И това, което ме е държало и което ме е карало да продължа напред, това е било желанието да стана музикант, да стана професионален музикант и да мога да казвам с музиката това, което искам да кажа. Сигурна съм, че всеки човек иска нещо да каже и е много безсмислено да дойдеш на този свят и нищо да не кажеш. Това е.